Тази година моята здравна каса ще плати почивката ми в Тенерифа. А сега ще ти кажа как и ти можеш да го направиш. Здравната каса, кой какво иска пак? Здравейте, аз не искам много, просто ми платете почивката. Почивка? Ние да не сме бюро по туризъм. Да, така е, но вас ви има в списъка на akon.de. А там стои с големи букви, че ще получат до 280 евро за почивката ми, ако тя е свързана с подобряването на здравословното ми състояние. Изчакайте малко, къде го видяхте това? Как къде? Ето тук и вашата здравна каса е вътре в списъка. А знаете ли, дори има хотели в Тенерифа. Тенерифа? За малко упражнение за дишане. Да, малко упражнения за разтягане, малко разходка, 3 часа на ден, а след това мога да си правя каквото си искам. Добре, трябва да си призная, наистина не звучи зле, може би и аз ще го направя следващата година, но кажете откъде го знаете това? Как откъде? Следвам Кристияна Заркова в TikTok, а там са най-добрите съвети, така че не е лошо и ти да я последваш.